И здравейте, какво става, пичове? Здравейте и добре дошли. Аз съм Шиксата или още познат като Шики. Днеска, че реагираме на едно клипче реклами на телевизора, мамка му, на 4 годишно дете, примерно. Защото толкова ми побира умствения капацитет. И не е имал клипче от 2 години, 3, 5, 20. Косата ми се измести на брадата. И вече сме готови да снимаме официално. Да започнем 2024 година с едно клипче, примерно. И в миналия клип казах, че правим поне по 2 клипа на година. Да кажем, че се отмяна... Отмята това и ще снимаме по един клип на 2 години. За да стигнем до 2025 година с 1000 последователи. Харесайте и се абонирайте за този невероятен канал, мамка му. Пускаме. Как може да си направиш хубаво тяло за временно тяло? Извинете ме. Значи как да си направиш хубаво тяло за временно тяло, горе-долу такива неща дават и по новините по телевизията, така и по YouTube. Няма значение. Как може да имаме хубаво тяло с изолир бар? С изолир бар, с изолир банд, с трабант и както и да е. Залепиш и слагаш си една топка под тениската и вече имаш невероятно тяло. За хубавото, прелесно тяло. Само слагате нещото и се мажете по корема. Само слагате тук нещо, се мажете тук по корема и направо корема ви изчезва, направо го режете. И започвате да го заскачате на шиша за дюнери и си делкате за зимата сланинки да си имате. Лекарство! Така слушам. Как да ви ходите до туалетната? Сега ще правим реклама, за да може да направим нещо. Лекарство за дебели хора. Лекарство за дебели хора. Направо се разгледаш на две. Може да не си много жив, да не ти работят органите, обаче няма значение. Продължаваме напред, сигурно вече говорим 5 минути, а са се минали 30 секунди. Мамка! Слушайте, хора! Какво ни говоря? Какво правим с живота си? Добре, верно, че има клип, че чак след 20 години. Изарелен два. Чарогно! Така обаче, как Ай да да се ходим го до туалет! направо Сега ще ви покажем. Не бе, стига бе, не. Погледнете! Не искам да гледам. Значи, не ми сака! Басейна ви на какво? Погледнете на какво Ето ти прилича това. той! Погледнете басейна ви на Влизай. какво прилича! Има Влизай. листа, умрели боболечки, има и глупости на всичкото отгоре. Само не знам как има Водата е попови зелена, лъжички още. нищо не става от хлопата. Има живи Мамка, боболечки, които никой никога не иска да среща. Водата е зелена и се чудите какво да правите. Има Тъпата крокодили. отрова за синя вода. Тъпата вода не може да се оправи от тъпата такова отрова. Синя за синя вода. Това отрова ми говориш, бебата, бе. И тъпата помпа също не ви помага, ма по някой път. Да, ама сега няма ти водата прилича само на повръщано. Не сте използвали тази простотия, нали така? Извинете ме! Не сте използвали тази простотия, тогава използвайте незабавно! Винаги ли се чудите с какво да играете? Тогава използвайте мангелски фиджети. Мангалски фиджети ключодържатели. Всичкото най-доброто. За да си поръчате телефон 0896 7533. За мангали и за такива каквито не сте. Мачкате колкото искате. Само за мангали Независимо малко ли и за или бели не. Я кажи, Мачкате колкото кажи са, искате, брат. но ви е забавно. Казах ви е забавно. Да, Ду-ду-ду-ду-ду. Рекламите. Ду-ду-ду-ду-ду. Рекламите. Много ми е скучно. Винаги не се чудите какво да правите. Вземете новата педераска топка. Скучно ви избира. Не. Май другото, ма тия са деца на по 5 години и говорят новата педераска топка. Ти знаеш какво означава педераска топка, бе? И какво е педераска топка изобщо? Майко.
По време бех снимал клипче. Ако искате още клипчета, харесайте видеото, като направи това видео 50 харесвания минимум, че има ново клипче. И събереме вате. Речи новата педофилска топка. Много неща може да се случат с нея. Можете да правите каквото искате, защото далеч ти от небето и тя да не се върне там. Да отиде в космоса да свали сателит. Да, щупи някой джам. Поне това оставаше за финал. Добре, благодаря, че гледахте. Аз бях Шики и всичко добро. Весела 2028 година и тогава някой ще се видиме.